Здравейте, градинари! Да ви покажа докъде стигнаха чушките, от които останаха само няколко сорта, понеже от 30 разсада оцеляха 1, 2, 3, 4, 5 стебълца. Пуснаха пъпчици. Сега те са засадени на 13 януари в формичката за раса. Сега сме 16 април. Толкова успяха да пораснат за тия месеци, като 30 разсада останаха само тези. Мисля, че са хабанеро лимон, тия малките. И другите са, може би, така Посейдона нищо не излезе. Мисля, че те всичките са кабанерата. Едни са шоколад, едни са лимон. Това остана. Поливам ги вече, както же съм ги пресадил в по-голяма саксия. Не са в уния малките. Не обичат много вода. Веднъж седмично ги поливам. Като през седмица някъде им сипваме специален тор за пипер, който се разрежда във вода. Това е. За момента продължаваме напред, докато не дадат плод. Живи здраве!